Снаха, той почина и той. Само он е 21 плюс, а аз 24. Другите 17, 18, 16, различно. А високи, големи. Не малки младец. А защо? Защото човек, глава е създаден от Господ. Он е свързал хуя с растежа. И ако човека расте висок, тегли хуя Нагоре. навън. А, И остава малък хуя. Ако е нисък, хуя расте напред и той минава надолу. За тия малките хора, като отиваш на почивка някъде, забележи да виж големи хора, за ни малки хуеве, а малките, аз отидох в Хисара и там влизаме всичките, кои са признали обасия, гледат при мен. А един висок, тумбест, и гледа. маничко. Абе, не се вижда от мъдет. И малки мъдет. И един по-висок от мене малко и красив мъж. Едни нежни ръцици. Това бил доктор. И тие стоят кой на крака, обасея. Они седнали двама на стъпалата с водата до тук. И всички гледат при мене.